Esta noche se. Чакай бе! Да, бе съм му къщи. Давай, Цял ден съм му къщи. Те са бия хора. Той ми маза на разходка ми. Един иска да се тръгва, друга иска да остава. Надолу отиваме. Ще е на леглото. По леглото ще е, на леглото. Бияте нуждите тати. Не си легни ми ти няма. Не повтаря. Няма да повтаря. Ти вземам газа. Ясно. Малки. Тази вика, ще изям газа. Берко вика, ще изям газа. Аз стоя. Аз стоя. Много малко му ставим. Имаш тача вика. Той вика. Мерко вика, ти пък имаш още по-малка. Мерко вика. После вика, не се виждаш тъмното. Тача вика. Мерко вика, ти не се виждаш от снега. Хора на мой брат. Вижте ти ли хора? Прикарахме ги. Тати, Мерко да прикара. Тук чувам вътре стана 5 пъти така. Тати! Баната пък кощи. Мерко да прикара. Ти викаш, ще изям газа, ще изям газа. Да. Вие какво правите? Гейм? Идете грозди. Да. После знаеш, че и нещо няма да се изми от гащите. Дето ти на гащите. Ти знаеш, че те не иска отиде. Не кажете ти. Не ме интересува. 5 минути. Включваме Немо. Някак на Бешо тръгва Франция, винаги този номер го прави лиците за жени. Всяка година го прави. Корак. Чао. Чао. Бай-бай. Няма чао. Бай. Той се изключи само. Ето сега се изключва. Чао, бабе.